И здравейте пак аз съм Миро и Кей и обратно в City Skylines. City Skylines, да, епизод 14, помня. Днес, защо ти нямаш вода? А, да, може би не съм сложил вода тук. <laughs> а в последния път, когато снимах епизода, беше 14 епизод и беше в кавички фетален епизод, тъй като 13 число фетални такива е прости. И се случи нещо много тъпо. Не бях сейф на света, като излязах от играта. Затова... Изгубих по-голямата част от това тук и това нещо може би не го да разпознавате. Това е ново кръгло, което добавих. А също така свързах пътя тук. Няма тази голяма нелепа магистрала от тук до тук, която се свързваше. И като цяло много неща липсват за жалост. Не мога да направя нещо по-просто, защото просто горе-долу изчезнаха тези неща и не мога да ги върна, независимо дали искам или не, тъй като се получиха тъпо. И затова реши да ги направя по мой си начин и ако забелязате тук път е напълно променен, но това наистина върши работа. Първо, тези, този път е изцел и е напълно едноместен вече, което означава, че всички хора се опитват да се в тук на сам и на сам, също този път също е едноместен. А тук съм сложил един път, за да облегча трафика между тези две точки, тук и тук, тъй като всички ползват само този път. И сега всички искат да ползват този път от тук, за да отидат на сам, което също трябва да го правя. Също така че е малко болен, това защото ми е запушен носа в момента. И буквално си говоря на носа в момента, което е много, много досадно. Но не мога да направя нищо по-просто, така че ще трябва да се да се справям с него. Някой от вас в коментарите ми беше препоръчал да свържа тези два пътя Тук не мога да го направя. Колкото и не да искам, нека да ви покажа. Е, не става. Където да го свързвам, освен ако не го свържа тук. Но пак, не, не се получава много добре. А така, че не, не мога да го свържа този път и го оставям така. Тук защо няма сграда? Защото, може би, я разруших. Да. Това кръгово реши да облегчи много трафикът ми и сега всички тук, преди тук имаше огромно задръстване, сега с трафика се оправи невероятно много. А тук е много за трафика и боже мой, носът ми ми наистина запуши. А, до сега не бях говорил, но сега като започнах да говоря, усещам колко ми запуши, но си и колко болен звуча наистина. Не съм болен, не ме боли нищо, но само запу... носът ми запушен тези няколко дни, всъщност вчера и днес. И вчера. И малко кашлям, което е по-лошо. Но, се оправям, сега тия пичове тук продължават да се плакват за това, че няма хора, които да работят при тях. И забелязах, че някой тук се оплакваше за Букук, но явно вече не. Нали? Никой не се оплаква за Букук. Надявам се, че не се оплаква никой за Букук. Не. А също така, трафикът тук. Иска да занимавам с това нещо, но мисля, че това ще се занимавам извън камерата, и като ще е много време. И мисля, че най-накрая решението ми ще бъде просто да свържа това този път тук директно. Всъщност това е добра идея. <същност> Като се замисля, честно казано, това е по-много умна идея в момента, която мога да направя. Е също така, това кръгово е невероятно голямо. И е ненужно голямо. Но също времено, също времено, е нужно голямо, защото тези пичове тук в... Лътва... Добре, забелязвам, че абсолютно никой не използва този път насам. Никой не иска да излезва този път. Освен ти. Но преди го използваха много, сега никой не го използва този път тук. И се чуде как мога да ги направят, да ги накарам да че да го използват този път тука. Защо всички се опитват да се опътят насам, като не виждат, че тук имат един много по-удобен път този, примерно. Това е много любопитно, защо се получава така. Нека да пробваме да оправим пътя с едноместен път тука. О, този път е едноместен. В другата посока. Не, какво правя в момента? Това е грешният път, който трябва да сменя посоката. Този път трябва да бъде едноместен. Да. Този път трябва да бъде едноместен. А! -а, -а. Ето защо никой не използва този скапан път, защото този път тук е бил едноместен. Това има толкова много логика. Сега на теоретич би трябва да започва да използва този път тук а този път ще бъде напълно изоставен или поне ще бъде използван от малкото хора, които са тук. Но, поне забелязвам, че няма толкова много проблеми с трафика, като изключваме тука. Макар, че не, те си използват това нещо. Защо хората излизат от тук? Обикалят излизат от тук? Защо? Само задръсвате пътя. Имате перфектния изход от тук, но не го използвате. А, но поне ми се хареса, че започнаха да използват тази магистралка тук, което е супер. Сега ще се облегчи малко трафика така. Супер. Всъщност това са ми и главните изходи от града. Общо заето, като изключваме този изход тук. А, така че, ако имаше начин да свържа това с това, но да откача този път от този път тук но също времено да, свържа свърже този път с този път тука. Да, и е трудно, както забелязвате, трудно е да го направя това нещо и не мисля, че мога да го направя много ефикасно. Тук се започва да се натрупват много хора, защото ползват само една скапа на лента, може би. А, буклици Ето ви една по-малка лента, която ще ползват вече. Искам да използват повече от една лента тия нещастници. <laughs> много се дразна така. Нека да го направя още по-малко, айде, да ви гадам. Сериозно ли? Айде бе хора, използвайте с повече от две, две ленти, имате толкова много ленти за разположение тук. Безполезни сте! Добре, може да направя просто така. И така. Евентуално, това ще облегчи трафикът. Защото а, за хората, които не знаят, разликата между магистралата и 6 лентовия път е... Примерно защо си ползва магистрала, защото в магистралата имат по-висок лимит на движение, по-бързо -по може, да се, по, -по може да се движат, докато на 6 лентовия път имат ограничения от скоростта. А, и тук е, трафика е доста зле. А, това не ми се беше случило до сега, защо така? Буклици. Тук е, добре, тук е втори ми голям проблем с трафикът. Ето епичове тук как се натрупват много жестоко. И мисля, че се сещам защо. Много хора пътуват тук, за да вземат този път. Да, това е големия проблем. Много хора се опитват да вземат ето, този път тук. А... Също така много от вас се питат, постоянно ме питат в коментарите как да си вдигам пътищата нагоре. Цъкнете копчето Page Up. Page Up на клавиатурата. Имате го. Page Up. Цъкате го и се вдига пъти нагоре. И всичко работи прекрасно. А, ще трябва да разрушим една сграда за жалост и ще трябва да разрушим и втора сграда за жалост. Но това, това сега ще подтикне хората да започват да използват този път отгоре. Моля ви се. И на теория би трябвало да облегчи задръстванията тук. Това е на теория, разбира се. Може и да щупя този път направо, но не съм сигурен за него. Защото, ако не забелязвате, всички тези, тези хипичови се опитват да минат тук. И да, хората тук спират много хора. Ооо, хората спират много хора. Да, има смисъл, мозък, има смисъл, продължавай. Ах, не се чувствам добре в момента. Така. Мисля, че това вече трябва да го използвам този път. Използвайте скапаният ми мост, който построих за вас и разруших две скапани сгради заради него. Използвайте го! Буклици. Де, никой не се качва на него дори. Неблагодарни хора. Ареме, сериозно! Добре. Освен ако не вдигна този път. Но ако го вдигна, какъв ще бъде смисъл. А. Почвам да прибягвам до радикални мерки в момента, защото ми писна от тия нещастници. Това трябва да прави някои от проблемите. Изглежда глупаво, но би трябва да прави някои от проблемите. На теория. Гледай как пресече през пътя. Абе, няма пешеходна пътека там, еми, дил. Гледай как пресече до тука. Абе, гадай ти буклиците. Нямам думи. Което ми напомня, че всъщност нямам никъде нито публик, публичен транспорт, нито... А, не, имам метро тука но нямам публичен транспорт, автобуси такива простоти. Надявам се това ще го изрежа, ако не, ще не съм забравил. Така, тука! Уоу, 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 уоу. А стига А, вау, тука забелязвам колко е голям проблема също. Тъй като хората... това е лошо. <laughs> да, не бях видял това нещо. Тук и тук е доста зле. И сега тук започнаха да се трупат хора. Как е тук, между другото? Тук се облегчи, тук е малко по-добре, тук е доста зле. Абе, направо ще взема на тегля една майна на трафикът и ще взема да си пера както ми просто падне. Защото мога. йо! <laughs> Добре. Имам по-добра идея. Оу, тук всички се оплакват за това нещо. къш, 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 къш. Къш, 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 няма, не стига буклокчарските към до тях, тук е трафикът от кача, тук е много зле трафика, защото има някакви задръствания, защо има задръстване тук, нямам шанс да си обясна никога. Може би ще тук влизат много коли, тук е добре, тук се задръства пак. А, това е много зле, защо? Защо сега се задръства толкова... Преди беше толкова добре, сега се задръства толкова бързо. Проблемът с тази игра е трафикът. И колко трудно трябва да се справяш с него. И колко съм тъп, че наистина правя такива... А, само... А, мънички пътища, но повярвайте ми. Тези големи пътища не решават проблеми, вижте тук е трафикът какъв е. Ужасен е. Добре, да може би не е ужасен, но по-зле, отколкото си мислите. О, това е баскетболно игрище. А, да, сложих баскетболно игрище. Напълно забравих за него. Нека да го снимаме. Това ще им бъде тъмнело за този епизод. О, не независимо, че съм го поставил преди това. Добре, какво исках да направя? Исках... Лагнем играта. Мисля, че това беше автосейф. Но не са... Съ... О, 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 тук се оправи малко. Хо, малко се оправи. Малко са намалили хората тук от магистралата. Тук е по-малко, тук е по-малко. Как и тук? Тук е добре. Тук е горе долу. Тук е започва сега да има проблеми тук. А, метрото тук е добре, но. Тук е започва да има проблеми с хода в, в града. Ходовете в града са започват много да се задръстват. Примерно тази кола, какво прави в момента? Гледай го това как беше се станал по срата на нищото. А, как е тук? Трафик, трафик, трафик. Ту... Изтягай град е супер, на всяка е трафикът. Защото тези двете са разрушени? Няма значение. Нека да представим, да гледаме какво става в града и да правим нещо, че ми писна така да и да гледам какво става в града. Нека да добавим повече... Е, тук мога да добавя повече сини зони всъщност. Трябват да ни много сини зони в интерес. Наистина е така, че взимаме четката и почваме да чертаем. <laughs> сини зони за всички. Готово. Това би трябвало да реши някои от проблемите. Сега, какво се пара тук да бъде? Аз исках това да го направя тук с малки къщички. Но не знам как ще се получи това. горе долу, не знам. В интерес на истината не си имам никой идея. Така, къш. Къш. Ох. Къш. Сега го напълни от това в синьо Благодаря ти. Ах офиси и всичко. Добре, тук ще бъде офис. Айде. Решил съм тук да бъде офис. Аз съм казал така, че ще стане офис, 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 офис. Готово. Сега тук имаме такива магазини. Аз съм да запуша нос. Стига! Тъп нос! <laughs> Ой, някаква инфекция има, която ме, ме е хванала пак. Всеки път, като има някаква тъпа такава инфекция, ме хваща. И се дразня. <clears throat> да. А, мисля си тук да го правя малки каштурки, за да се има някакво разнообразие, тъй като само правя небостъргачи постоянно. Макар че може да го остава небостъргачи и тук. Не, ще го остава небостъргачи, защото е, преди така се връзват повече големи магазини и небостъргачи, а тук ще бъде с малките къщурки за обиколението небостъргачи от и мога да им купа скоро, ето това парче земя или това тук, едно от тези двете и да продължа с малките къщурки. Не сам евентуално ще направя град, не град, всъщност, а, квартал, който ще наглежда целият ми град. Защото някой ми направи забележка, че казах град, който ще гледа града. Да, наистина казах град, който ще гледа града. И да, това има горе-долу смисъл в главата ми, така че чърп. А, тук е... Тук, честно казвам, не ми пука вече. Тук е малко много зле, тук е много зле и тук е много зле, но често казвам, не ми пука вече. тук се оправи трафика с едно кръгово, така че мисля, че ако сложи едно кръгово някакси тук, в тази зона горе-долу ще оправя нещата, но не знам как. Горе-долу. Мисля си. Те, на теория, не знам. Също така виждам, че има някой си става тук буклуците. Така че да. А, какво друго, какво друго, какво друго, какво друго. Също днес къде не трябваше изобщо да има клип, но аз просто реших да го направя този клип, защото съм болен и ще няма какво друго да правя цяла вечер. Няма значение. Така, днес. А, днес какво правя? Защо се едно казвам, че започва нов клип? О, боже. Пак се разсе. Защо всеки път, като разрушиш някаква фабрика, се пос... показват нека някакво дърво? О, вие се опаквате да си зони. Вие се опаквате за купувачи. А, усещам как се много се започва да се опакват за купувачи, така че. О. какво става от тук, бе, шефе? Къде е магистралата, бе? What? О, магистралата изчезва като някъде. Добре. Но, а, какво е станало тук с това? Шефе, това не трябва да е така. Шефе, what the fuck? Шефе, това е не нормално. Не ми каза, че... Какво се получава? А, всички се обикалят за Бокука. Всички скапани блокучарски камиони задръсват всичко в момента. А много се дразнат така. О, което ми напомня, че изобщо не съм проверил как справям с Бокука. Едюкейшън, أوч. Добре, трябва да слагам повече от училища, което и да забравя, да че нямам училища изобщо. Нека да сложим още две-три такива училища тук. А, как се правя high school? Elementary school. Вау. Wow. Сериозно ли толкова ниско? Нямам думи. Добре, а, така. Унищожих три сгради, ако ми пука. ба, uh, High school, high school, high school. Дай high... ми го тука да го сложа. Не, там искам тука. Добре, тука. Уклици. А, така, high school, high school, high school, high school, high school, а... high school. Тука. Университет. Елементари, high school. Университет. Имам само един университет. В целия... Не, два са. Но... Два университета и независимо от това никой не се оплаква за тях. Така че... Къ пожар, пожарни и такива работи, полиция, няма нужда, health and safety, тук нямат health and safety, което ми напомня, че трябва да ви сложа един. Как се правим с тия пичове? А, напълно, добре. Така, ето, тук ще го сложа един. Пожарникар, нямат тук пожарникар. Сори къщи, ще ви разкарам, защото съм лош човек. Чувате ли как се вгледат в момента къщите? Да, това е напълно нормално и точно това беше ефекта, който търсех. Също така, ако чувате как използвам съфетки във фора, може би да се и дори и там. А, така. Какво друго имаме? А, трябва ми тук още един uh, Fire Department и хайскул. не ми трябва хайскул. Хайскул, да, всеки е училище, ще го. Не, мерси. Букулка как е? И сини рениш за статус. Това всичко е в Ужас. Да, тука мога... А, не, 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 не. тука мога да гърна още един такъв инсинитр. За да го и букулка, Защото, е, yeah, мога. Всеки ме пита дали ще кога ще играе GTA 5 и тихи просто Така че... GTA 5, очаквайте скоро, искам да си взема лиджит и да започна. Не знам дали да по рейцата, тъй като нарува че прави поредица и не знам дали на него ще му се нрави, ако почне поредица. Защото <laughs> той ми каза, че не би искал аз да почвам поредица на GTA 5, докато той има такава поредица, така че ще видиме. А как се прави нашия хидродам тука? Помпа си вода, 16 мегавата, супер! А, uh, как се правим тук с доковете? А, uh, кораб мина през това. Кораб, кораб, какво правиш, кораб? Ей, hey, кораб, потъфа, кораб. А, uh, какво прави корабът ми? Кораб. Да, да, така не работят кораби, нали знаеш? That's not how ships work. That's not how any of this works. А, uh, ще има катастрофа. Ще има, има катастрофа. Да. Корабите са малко бъгани, да споменах ли това? Я да ви то как ще излезе от нашето пристанище. Искам да взеш пак така тъпо, като това кораб там. Това. това беше тъпо, какво беше това? това а... Добре, и, така я става да излезеш. Малко по-скучно, но също така. Защо ми мина през скапания ми терен? О, Биликс, Бърдан. А, тук нямат Fire Department, да че това нещо се е случило. Fire Department, Fire Department, Fire Department. Още един. Тук мога да сложа. И е, така, готово. Супер сме. Супер And delicious. Мисля, че повече няма какво по-спешно да се случи, освен как начинът по този, както... Начинът по който този кораб излезе от моето скапано пристанище тука. Така че да, аз бях ми рекей че Това беше... City Skylines епизод 14 и се надявам този кораб да направи нещо тъпо за следващия епизод, тъй като това ще бъде просто комично. Така че да, кораби.